мислим да, въпреки че нямаме водоизточници, с местни водоизточници, мислим да създадем около 500 декара зеленчукова градина. На първо време ще отглеждаме по-лесно отглеждащи зеленчуци и след това ще видим, тъй като имаме и магазини и можем част от продукцията да я продаваме в нашите магазини. Една изпитана стара система, която отново се завръща. За съжаление, ние развалихме много хубава система, която имахме. Ами така е. Липсва ни животновъдство, тъй като много продукция отпада от растениевъдството и би могло да бъде оползотворена. А пък може да се затвори кръга, като продаваме животинска продукция и в наши магазини. Но животновъдство в момента първо са ниски изкупни цени, висока себестойност, особено на фуражите, изисква много инвестиции, за да създадат база за отглеждане. Ние имахме много добри бази в бившите ТКС-та, но всичко се разруши и до ден днешен не може да се възстанови животновъдството в региона. Може ли то леката част от овцевъдство? Ами с нашата програма именно в овцевъдството сме застъпили, че ще развиваме. И създаването това? Да, да. И може би в близките години това ще стане. Може би трябва да се прецизира в кои региони трябва да се оставят площи незасяти. При тази ситуация в света, при недостиг на хранителни продукти, може да има отделни региони, където се налага, но примерно аз не виждам в България, защото 7% от земята трябва да не се произвежда на нея всяка година. Примерно за нашата кооперация тук, за нашия регион, това са много плодородни площи, които няма нужда да почиват. Сейдбългородът е достатъчна възможност и регулатор, за да се запази плодородието на земята. Да, разбира се. Аз мисля, че има и други средства, чрез които ние можем да запазим плодородието на почвата си. А не този най-прост, но най-скъп начин. Много са благодарни хората, които избрали нас. И местните, и дори тези, които вече са в Силистра, знаят, че идват с удоволствие да дарят къси, сливи, праскови. За тях това е много добра възможност. Едно младо момиче даже казва, и аз отидох да дарам. При това тя е пианистка, завърши консерваторията. И имах, казва, късмета, последните дни, които бях на работа, надницата, казва, стана двойна. Ами в летния период осигуряваме работа, освен на постоянно назначените 120 човека, но още около 150 човека, главно от град Силистра. И считам, че нашата кооперация създава доходи, освен за селото и за значителна част от гражданите на Силистра. Те преди всичко са наши член-кооператори, живеещи в Силистра. Земеделска кооперация Нива 93 стана и дарител за изграждането на бюст паметник на професор Анастас Иширков, чието име носи селото и в чието землище е самата кооперация.
тя е помогнала и за издаването на книга за учени. Нейн автор е Тало Михайлов. Той е заглавил труда си скромно страници за професор Анастас Иширков. Кой е професорът всъщност? Сега ще ви предложа част от книгата на Тало Михайлов. Анастас Иширков е роден на 5 април 1868 година в Ловеч. На 9 годишна възраст остава кръгъл си рак. Малкият Анастас е прият в дома на дядо си и баба си по майчина линия. Анастас Иширков учи в Априловската гимназия в Габрово, а по-късно е учител в мъжката гимназия във Варна. След което със стипендия на Министерството на народното просвещение е изпратен на специализация по славянска филология в Лайпциг. През 1894 година стипендиите на българските студенти в чужбина са спрени и те са призовани да се завърнат. В този момент Анастас Иширков е подкрепен от своите братовчеди по майчина линия. Братята Стефан Ватев, по-късно професор по педиатрия в Софийския университет, и Иван Ватев, по-късно генерал от запаса, с чиято финансова помощ той остава още една година в странство. През август 1895 година в Лейпцигския университет